И здравейте, пичове, здравейте, аз съм Вили Гейминг. Днес ще караме 12 от Зара бункера до Бриз. Ако се чуете, ако някой от Варна може да ви е познат този автобус за всичките жители на град Варна, този клип е специален клип за Варна и за всичките фенове на автобуси. Така, преди да запалим, преди вие да чуете този хубавец, искам да се абонирате и да харесате клипа и да ударим 30 абоната. Така че сега всички тихо, сложете се слушалки. Даже и аз ще се сложа моите слушалки да го чуем това хубавец. Така, това да се качат пътниците. Е готово. Тая игра мега яка, попоръчвам я на всички, но по-добре да си купите от Замунда. Аз пък от Замунда, боже господи, аз говоря от Steam, защото от Замунда има по някакъв път и вируси. Така че е желателно от Steam. Не знам колко е играта, скъпичка е, но сега за лятото ще я намалят, както винаги. И не само през лятото я намалят, и Коледа на Нова година. 0210. Много е се хубав автобусчето, няма какво да се оплаквам, всичко е топ. Ще има и втора част, как потом е до Бриз. Така че очаквайте и втората част. Това е първата част и първи епизод с различни автобуси. Новам се 2. Този клип може би ще го кача веднага. Аре, карай, приятелю. И ще се радвам да напишете под коментарите дали искате още такива клипове с варненските рейсове, като на 17, на 12, на 118, 209, 148 и още много други. Малко набих спирачки, но ще ми се извинявате. Хубавеца, да ви го покажа опреди.
И до тук спира първата част и очаквайте втората част.